И здравейте, добре дошли на всички, които ме гледат. Аз съм Ловрен и това е Boom Beach, новият апдейт. Тоест, този нов апдейт не е много голям. Има само едно ново нещо. Сега ще ви го покажа. Забелязате ли нещо различно? Дан! Вече имаме нов герой в играта. Ето го. До сега бях с ето този герой и съм я направил на 7 левел. Клащърс, Boom Beach, първи стъпки. Дрън, добре. Бре, мръдни се. Пречиш ми на играта. Аре бе, разкарай се, тъпо известие. Така, този герой сега съм го пуснал за апгрейд. Има едно ability, което... добре. Този герой се спаунва тук или тук, някъде тук беше. Или пък тук беше. Помня. Какво е това място? Може би беше тук. Трябва да открия цялото е това. Така. Ами сега ще го ползвам. Ето на този нов идиот, който ми се спална. Така дай да го видим. Така това да го мръднем малко. Тъй. Да спами мощно! Мощно спами на мале 8. Да видим какво прави. Дайм да им метнем една аптечка. То герой нищо не прави, само спамва лайна, които те май нищо не прави. Хелнаха ли ги? Това е странно. Какво се случи там? Така, този нов герой малко странен. Ето и тук има едно такова. Прямо. Тук трябва да открия. Има такова, ето тук. Да бе, добре бе, разбрахта. Охо, доста. И тук има едно. Какво ли ще правят тези неща, никой не знае. Само този, който може да си ги отключи. Между другото, вече съм с 600 джема. Диаманта, както искате ги наричайте. Сега ще се пробвам на ето този пудел. Към. Стоя тук. Така, сега дай да пробваме пак тези. Май ги хелнаха ли, какво направиха? Така... О, доста навътре влязох. Доста добре. То прави някакви водомагии. Да стигаме. Дали ще успея да го бия? Къде е пълъса? Не такива. Не такова. Хайде! Come on, guys! Да, хора! Разбихме ги! Разбихме го този доктор. Нека ти така ти се пада! Колко кристала ще ми дадеш, мухъл? Така! Не ми се кискай тамка, че ще ти разбивам мръсната мутра. Мисля, че ако бях влязал тук ще... Мале, 5 ми дава! Загубих си почти цялата армия. Но си струваше, хора. Сега да отваряме. Страхотно. Армия. Ово. Още някой крест. Защо всички пукат? Така както и да е.
Почвам да събирам за още един Master Piece. Ето. Между другото, между епизодите направих ето това. Между епизодите, ясно. Между предния клип и този клип. Оказва се, че Мега Крапа дава по няколко Power Powder-а. Така, отиваме сега да се пробваме на ето мухъл. Това ми е мухъл. Тъй, сега да видим какво ще направим на него. Уау! Не. 30 левел, ужас. Добре, поне бихме един. Я да пробваме да вземем някоя от дървените бази. Или пак каменна. Какво ми трябва? Един този. Find now. Find new day. Я да се пробвам на този. Без това ми трябва камък база. Така. Мога ли да му бутна си? Добре, успях. Сега тук идвам така. С една аптечка тук. Ще му събера абилитите на този. Едно от другите абилити са по-хубави. Това нещо не мога да го схвана. Да, хелва ги хора. Май. Не знам. Добре, взех си една база. Не съм загубил нито един труд. Доста добре. Може би ще се опитам още една. Някоя айрон база. Ще видим. Какви са тия, бе? Някакъв е влезнал за малко. Тук. Тук. Ето така. Тук един снайпер тауър. Тук един... Чакай, кой е по-висок лева? Добре е този. Така някакси. Така. Един тук. И ето това ще го завря на майната му. Ето тук отзад. Добре. Един взехме. Тук има една айрон база. Я да я пробвам. Сериозно. Това е най-лесното нещо, което ще взимам при живота си. Камон! Вземете го! Те пък му умряха золките, затова не го взимат бързо. Ще метне на бомбичка. Аре, героя умря. Няма да успея. Може да се справя, може ли? Няма успея. За малко! И това ще бъде за клипа, хора. Направих възможно най-много игри, разбрах до някъде новия герой, другите му абилитита, другото ще се отключва на левел 2. Може да направя клип за него, но едва ли. Както и да е, да не успя да апгрейдна това. На предния герой му ползвах първото. На това кое ли ще ползвам след като му отключа и трети. Те каже време.
Ко си ти? Това е ново също, между другото. Да, ново е. Така хора, това беше за клипа. Успях да обясня новия герой и това ще бъде за клипа. Довиждане.